Не се промъквай! Искам от това, което е под твоето, Крейг! Еха, тръбите се радват, че решихме пъзела и се разпищяха. Аз съм единствената с любимец тук. Имай ми доверие. А аз имам котарак. Кога го видя за последно? Да, имаш право. Добре, това е лошо, но моля без паника. Джейпи, не ни ли чу, казахме, че това е капан? Спокойно, кексчетата са прекрасна храна. Само ще си взема едно и ще... Искаше само да дойдеш и да си вземеш. Всичко е наред. Без паника, моля. Чакайте, къде пък е малкия Крис? Време за малкия Крис! О, леле, майчице! Къде е той? Къде е той? Не го виждам! Малък Крис? Сега съм малкия Кристофер. О, не! Тя го е ударила доста силно! Бягаме! Съжалявам, Майя, но ти загуби! И няма да си приятелка на краля, защото крал няма да има, а ти ще останеш сама! Аз намерих 7 нови стави в тялото си. Преди да попиташ, вече ходих на лекар и той каза, че това е неизлечимо. Ало? Крейг? Едва те чувам, миличък. В магазина са ми е шумно. Извинете, възможно ли е да намалите музиката за... Джейпи? Ей, мистикъл, отстъпка за служител. Кажете ми, за какво се разказва в книгата, за да запомним и него? Няма да ти четем задължителните книги. Защо чакат от днес? Обичам да живея на ръба. О, ето я. Хайде всички. О, изглежда ми по-малка. Добре, приятели. Аз май съм пораснал. Ано съм като сестра си. Мама казва, че Лора е пораснала след училище. Аз мисля, че трябва да порасна в живота. Тоест? Ами, например, онзи ден заспах на колелото си и се ударих в стълб. Аз не съм послушал тялото си. Трябваше да спра и да подремна на алеята. Така че, дано и аз съм го наследил и да стана като сестра си. Добре, значи влиза един човек, който си косял ливадата, но нещо заседнало в резачката. И той се навежда, за да погледне отдолу и... Губи пръстите си, крайник, главата си. И си сецва гърба. О, това не е кърваво. Защо ще сецваш прекрасен гръб? На позиция и готови... А, мини първа, Мени. О, не. Мини първа. О, моля те, мини първа. Добре, защо не минем едновременно? Аз просто исках да помогна на животните. Вместо това, само ядат шоколад и тичат по улиците. Двете ми най-любими неща. Хей, кучета! Там има още. Откъде дойде това, милички? Това съм аз. Келси, аз съм истинският Джейпи. Чакай, ти ли си истинският Джейпи? Не, аз съм истинският Джейпи. Леле, кой съм аз? Това ще е трудно. Сетих се, ще го питам нещо, което истинският Джейпи знае. Колко е 5254 разделено на 142? О, леле. Мисли. О, сетих се, отговорът е 37. Ха, знаем, че любимият предмет на Джейпи е история на динозаврите. Измамник! Човече, изглеждаш глупаво. А защо не знаех това?